ти е това? Няма да повярвате какво ми се случи. Намерих костюм на дядо Коледа на тавана. Оказва е точно мой размер. Оттам попадах в приказен свят. Един голям хипопотам ме помисли за дядо Коледа и започна да пълни чувал ми с невероятни играчки. Всеки за вас! Благодаря! Хиполенд. Твоят приказен свят.